Здравейте хора, аз вече имам PlayStation 5. Ако искате да ви покажа, дайте по един лайк. Ще ви го покажа по втора част. Ако дадете по един лайк, моля ви се, оставете по един лайк да ви го покажа на втори епизод моя PlayStation 5. Имам FIFA 24, имам GTA 5 и една игра, която аз не знам как се казва. Ако вие знаете как се казва, просто я пишете в коментарите. Ето тая, не знам. Ето е GTA 5. FIFA 24. Ако искате да ме видите,